Къде продават най-скъпата баница в света? Ами разбира се, на плажа в Дубай. То се нарича Холи Бюрек, не много далече от Кайт Бич. С им започват от 25 дирхама, стигат до 39 с младо телешко за една дълга пръчка, което е около 9 евро. Изключително скъпо ме се видя, но въпреки всичко ми се едеше баница. Няколко вида, 3 вида дадаха ни една безплатно. Сигурно помислиха, че съм инфлуенсър, защото снимах. Откъде да знаят, че имам само 50 сабскрайбъра в канала ми в YouTube Имоти в Дубай. Нямат места за сядане и отидахме да ядем на плажа. Ето и моето мнение. Поръчахме 3 вида баница, но ни дадаха една допълнителна бонус. Това е с картофи. Аз ще опитам как се баница. С картофи е страхотна, прясна е, изключим, че е много скъпо. Значи цената им е 30 за една, което ще рече 7 евро и половина за тия две парчета, което е изключително скъпо, но прияли ми са баница и нямаш как. Начината им е както иде. Искам да пробвам с пилешкото. Пилешко месо. Най-вкусно е с картофи.